Окосмяването по лицето започва да се получава доста често, вече ще започне да изисква бръснене. Половите органи ще бъдат напълно развити и ще добият облика на възрастен мъж. Размера на тестисите като цяло трябва да бъде по-голям от 4,5 см. Въпреки, че повечето момчета достигат своята окончателна височина, някои от момчетата могат да растат включително до 20-та, до 24-та година. Тоест, искам да подчертая, че не всички спират растежа си в този последен етап на пубертета. Всички тези големи промени в растежа и развитието може да бъдат източник на притеснения и тревожност за някои. Докато за другите те могат да бъдат взети като нормални и прости процеси в живота, за някои това е доста притеснително и проблемно и винаги е препоръчително да разговаряте с някой по-възрастен, това е обращение към самите тинейджери. Хубаво е да се обърнете към някой възрастен, някой близък приятел, някой, когато чувствате близък емоционално, за да могат да бъдат обяснени всичките тези притеснения. Това ще помогне да се запознаете с тези промени, както и ще помогне да се справите с пубертета, скъпи тинейджери. Когато момичетата навлизат от детството в пубертета, тялото им започва да се променя по няколко очевидни начина. От яичниците се изпращат хормони, които дават сигнал за започване на промените. Развиват се гърдите, краката и бедрата наедряват и се заоблят. Започва окосмяване под мишниците, краката, около гениталите и около влагалището. Появява се и първата менструация. Менструацията може да прилича на кървение, но не е загуба на жизнено важна за организма кръв. Това искам да го подчертая за всички тинейджърки. И не се произвежда много менструална течност, въпреки че понякога може да изглежда така. Това е много притеснително за някои момичета, особено в първите месеци и години на половото съзряване. Менструацията е нормален телесен процес. Понякога мускулите, които изтласкват ненужния материал, причиняват известно напрягане и спазми. Някои момичета се оплакват от главоболие, болки, гадене, дори повръщане. Не е необичайно някои момичета да се чувстват по-добре по време на менструация, ако правят определени упражнения. Ако болките са доста силни и има други смущаващи неща, момичето трябва, разбира се, да се консултира с избрания от майка и лекар. Специално ще се спрем на гърдите, които също се развиват през пубертета. Правя тази скоба за всички момичета, които ще чуят тази презентация, защото и аз имам дъщеря, а също така и много други деца, мои пациенти, с които съм разговаряла на тази тема. Известно е, че по целия свят хората са запленени от тази част на женското тяло. През пубертета започва честото оглеждане в огледалото, започва с издаване на комплекси на малоценност. Някои момичета се притесняват, че гърдите са прекалено малки, а други, че са прекалено големи и често стават тема за обсъждане сред момчетата. Мъжете възхваляват гърдите в своите разговори, поеми, разкази, картини и възхваляват много видове гърди. Най-много ги вдъхновяват такива гърди, каквито има тяхната любима. Не случайно вече в Холивуд не са на мода изкуството оголемените гърди. Мъжът може да стане роб на жена, която е плоска като диска. Чудеса може да направите, ако абсолютно никак, ама никак не се притеснявате от гърдите си, какъвто и да е размерът и формата. Изобщо никой никога, никъде по света, не е изработил задоволителни правила за това, кои гърди са най-красиви и какво привлича или възбужда мъжете. Най-близко до истината е стигнал онзи човек, който е възкликнал, че възхвалява до небето вида точно на своята любима. Вие получавате тялото си по наследство, що се отнася до костната структура и разпределението на плътта. Ако вашето тяло не е от типа на тялото на майка ви,
То прилича на тялото на някоя друга ваша предшественица в рода ви. Така че това, с което разполагате, е дошло от семейството, племето или етноса. Трябва да се гордеете с това. Можете да направите много със своята физика, ако се храните разумно и правите упражнения. Никакви диви диети. Има и такива случаи. Някои момиче решават да спре да яде, защото не харесва своето тяло. Това е много опасно, може да доведе до много тежки последствия. Добрата храна и упражнения ще стегнат тялото и ще накарат кожата да блести, а очите да светят. Всеки човек е уникален. И не формата и големината на гърдите или пък килограмите са решаващите фактори за харесване от противоположния пол. В науката въпросът кога точно започва пубертета и кога завършва не е ясен. Не можем да говорим и за точен период на излизане от пубертета. Съзряването е индивидуален акт за всеки човек. През този биологичен етап от живота човек има и редица от проблеми. Периодът е особено специфичен с хормонално нагонно напрежение и изключителна лабилност в емоционалната сфера. Много лесно в тези години могат да се образуват невротични и психотични модели на поведение. Може да отключи и редица психогенни заболявания. Много и определящ външния вид на пубертета. Много често младежите не харесват това, което виждат в огледалото. Това важи както за момичетата, така и за момчетата. Това е причината да се отключи психогенно отслабване, казва се анорексия невроза, както и напълняване булимия невроза. Емоционалната лабилност през тази фаза на човека води до много тежки депресивни реакции. Лабилността на хормоните, нервната система, порастването на височина, вторичните полови белези, всичко това може да доведе до така наречените пубертетни кризи. Симптомите на тези кризи са следните. Отдръпнатост и отблъскващи отношения. При някой може да се прояви с агресивно отношение и поведение. Силна внушаемост, разстройство в обучението, намаляване на оценките и резултатите. Алкохол, наркотици, криминални постъпки, безтактичност, недисциплинираност, поведение на несигурност, изолация, самота. Не искам да плаша никого с тези думи, но това са периоди, през които минават някои тинейджери. Много младежи през този период отговарят неясно или кратко с няколко думички, да, не, основно. Често плачат, крият се, остават насаме. Изпотяванията, треперенето, притеснението са част от състоянията на тези така наречени пубертетни кризи. През тези години най-често децата не проявяват интерес към нищо, нямат хоби, не се интересуват и не желаят да правят нещо. А не желаят дори да напускат дома си. Много психолози смятат и считат, че това по-тежко състояние се дължи на заучена безпомощност. Ако детето има силно разстройство на социалното поведение, непременно трябва да се проведат прегледи и тестове. Трябва да се направят неврологични и соматични изследвания, различни, било на кръв, било други изследвания, за да не се допусне някакво задълбочаване на проблема. През тези години нерядко се стига и до претоварване, депресивност, а именно отключване на някои страхове и разочарования. Много често чуваме израза «Той е имал тежък пубертет», но защо? Какво е причината за това? Семейството, отношението на родителите, тяхната съпричастност. Трябва да държим здраво ръката на детето през този период. Да му показваме колко много то е важно за нас, да го обгрижваме всячески и ежедневно. Възрастта на пубертета изисква доверие и разбиране от страна на родителите. Децата понякога, за съжаление, в този период са много трудни за комуникиране, ако не сме избрали правилния подход. Това е период, който те могат да направят много, в който те могат да направят изключително много грешки, които са простими за тях,
но не и за другите, не и за възрастните около тях. Възрастните трябва умело да ги насочват, да им помогнат в този период на промяна и да ги направляват в правилната посока. Промените в организма през пубертета са значителни и всеки родител е длъжен предварително да бъде запознат, да ги очаква спокойно с разбиране, т.е. той трябва да е информиран, да се е запознал с тези промени. Неговата роля да преминат те успешно и без сътресения за младия човек, който не винаги съзнава тяхната сериозност, не може да си ги обясни, особено в началния период, когато все още е дете. Често децата стават капризни, затварят се в себе си, започват да плачат, както казах, и да се дразнат за всякакви дреболии. Те сами трудно могат да обяснят своето поведение. Те самите се чувстват странно и виждат, че не винаги са адекватни, но е грешка да искаме такива обяснения от тях. Родителите и учителите са тези, които могат до известна степен да подготвят децата в този много важен период на тяхната промяна. Всеки минава през този период, ако се замислим, ние сме минали, но просто сме забравили. Нека си спомним за много неща, които сме направили през тази възраст, а сега дори не можем да повярваме, че сме били ние и колко глупаво изглежда това през сегашния ни поглед. Така по-лесно ще си обясним постъпките на децата ни и ще успеем да ги разберем, а така също и да им помогнем. Тази възраст, освен за нас като родители, не е лесна и за тях. Пубертетът е период в живота, когато детето започва да се чувства свободно. Но подкрепата и защитата от страна на родителите все още е от първостепенно значение. Родителите са не само предпазна мрежа, но също така и платформа, от която детето може да скочи и да се запознае с целия свят. С това искам да благодаря за вашето внимание. Надявам се да съм била полезна на вас и на децата ви. Желая леко преминаване през периода на пубертета, да бъдете живи и здрави и до нови срещи!